начин. Много се дразни. Знаеш кога? Той сега, примерно, в момента станеш, примерно, капитан и да Може и да срещу пробваш. Добрин, може и срещу... Те битки там на блатото. Ти си изляза... Оставате на блато в бит. На блато стават, верно ли? И що така правят? Защо не... Тебе, аз ти казах им, че аз трябваше да съм с грошовете на Мириана. Женската коалиция се опитва да... Грошове ще го помислят. Геш филмен. Стане един актьор и на масата колкото му сложиш, толкова може да изяде, ама същото и с ножовете в гърба. Знам какво се случва между твоите две уши. Вътре аз наистина не знам какво. И продължаваш напред. Много е противоречиво това, което правя, но аз не крия, харесвам си Мартин от първия ден. Виждам, че ти ще водиш силните. Учител много ме заинтригува и реших я да си дам гласа за нея и да дам думата на нашия капитан. Ти си гласувал за човек, който всъщност не е искал да бъде капитан.